Здравейте, бе, хора! Здравейте! Сега ще направим един коледен пак опенинг, да видим какво ще ни се падне. Има тук хубави пакетчета. Ако не ни се падне нищо, ще се самоубиеме и това е. Нали? Ти, аз не. Защо аз, абе, ти много си дигнал с този стол, бе? Я свали малко, се прави тук на голем. Я ще ми се прави на тук на голем. Не стичи на кое стол? Почваме да отваряме тук пакетите, да видим какво ще ни се падне. И да мога да имаме късмет, защото юче съм само убил, брат. Ай, дай ти. 6 FIFA points. Чай, бе, бордове. Стискай палци. Без бордове. Без бордове. Въобще без беги от тук. Само тя. Аре, следващия. Пакета. Брат, ай, моля ти се. Ай, моля ти се, дай ми нещо. Испания ми даваш, Кам ми даваш, Интер ми даваш, Валеро. Къв е това, бе, брат? Аз не го знам. Всичко на това. О, Толисо. Карвай ги там, Валеро. Отваряме трети пакет. До сега нямаме късмет. Но ще даваме и още пари за... Още пари ще даваме за FIFA Points. Отвори някой по-ефтин, брат. Ти ми свърши парите. Добре, бе, добре, бе. Ти не казваш. Пускаш ми най-скъпите пакети. Гледай какви се падат, някакви изолирани. Мотайки. Нищо. Я си дай пак коня. Хайде пак коня. Абе. Е, защо не ни дават нищо? Какво отварят? Отвори по-скъпия. Купуваме още points. То се е видео. Да видим сега, дами и господа. О, добре, бордове. Типа веднага ги познаваш, по какво ги познаваш толкова? Едното, едното по... Е, вратар, бате, като видим вратар... Едесо. Не знам, то става ли нещо? Добре, аз го имам. Има ли някаква стойност? Айде, бе, приятел, айде да ми се падне, бе. Обясни ми, как... Е, сега като е по-дебел, като е по-тънко нищо, като е по-дебел, бе, бордове. Аха, аха. О, Хари Кейн! Хари Кейн! О, добре! Браво, бе! Колко струва това, ама сега не мога да видим колко струва. Бачуай, Уелбек. Баща, пътят, не ще по-ще. После ще видим колко струва. Струва! Ееее! Е, сега е нищо. Сега е нищо, добре. Като не са дебели бордовете, е нищо. Като не е дебел пакета, бе, тапана. Ей, не обиждай, ще ти това. Ей, нещо така са добри в момента, не знаеш? Кой? Ето да го куиксема. Е, защо го куиксема тогава, сега ще пребил от бойната, панар? Не, сега какво правим, отваряме един такъв, един такъв. Да. Да. И ще видим колко струва Хари Кейн. Ако не съм доволен, купуваме още FIFA Points. Айде, бордо. Ако съм доволен, си го оставаме така. Айде, бордо, е мордове, айде. Чакай. Португалия, да, о, така ще се падне. Така ще се падне Роналдо, точно. Ще ми се, ама. Другия живот. Нищо, дами и господа. Той от пекар. Еми то отваряй. И не приключваме епизода. Да ходим да видим Хари Кейн. Ако е над 100 хиляди. Люли! Това не е нищо. Да, бе, над 100 хиляди ще вътре по лобето. Робин Ван Перси, едно време струваше бая пара. Едно време. Не, сега отиваме да го видим, не? Да, трябва нещо да махнеш от трансфер листата. Абе, няма нужда, бе, ще го потърси тук просто. Умно, верно. Аз си толкова тъп, че... Аз съм толкова тъп, че направо съм най-тъпи. Ай, че струва нещо. Деба. Абе, нищо не струва, това Хари Кейн. Ще купим още FIFA Points. Дай ми тук да купувам. За 28 000 аз ще таковам. Я дай всички пари ги издумкай и няма никски да караме. Ама пак е добър Хари Кейн, какво? Няма да имаме пари за нищо, дреме ти. Ай, купувай тук още FIFA Points. Чай да видим дали имаме толкова. Е, аз не знам колко пари имам. Имам ли пари, не имам ли пари, не знам нищо. Ето това е най-големия глупак, дами и господа. Народни ми представители. Не, защото не живете с нея. Не, но съм населена. Не, но съм населена карта. Нищо, че купиме по-малко. Е, тук ти купуваш пари. Как мога да знаеш колко пари имаш карта? Аз имам много сметки, брат. Имам една сметка дебитна, имам една спестовна, имам 16 000 сметки. Купихме 40 лева. Чай да видим още 30, а? 1600 мога да ги купим. Как да не мога да ги купим, бе? Не мога да ги купим. Ние сме най-добрите. На света. 70 лева. Айде още 70 лева. Чай да видим още нещо, мога да купим нещо тук. Чай да купим още 5 лева. Ай, ти ма ликаш, смеете го. Дай до стотинка, нали, има пари, тази сметка.
се чуеме какво ги правим тук, ще ги... И колко листа, бе, купат? Може ги изиграме вече на комар, пе, няма, няма повече. Може си купиш тофи в Но няма смисъл. Чай, аз да си отворя един пакет, бе, брат. Абе, дай, това съм по... Ти си някой от мисля. Нищо. Добре, ай. Не викам да не ме отнай. Няма да те бира, няма да те бира. Защото не можеш. Пати, кърцарите, овчарите, карайте... Ай, поне ще изкараме някакви пари, брато. Те си имат някаква стойност, а? Аре. Това, че не са най-добри. Абе! Че потрошим 100, ей! Че потрошим на някой глава. Брат, как може да се падат бордове? Това струва 45 хиляди поиски. На някои 100 хиляди не се пада нищо, така че тихо. Не, не, не! Пуда, не, майка му, не, не! Ще чупи ми телевизор и всичко, бата, пари вече не имам. Не имам вече пари, свършиха ми пари. Ако не се падне нищо, отваряме дрите пак, не ме. Ако не се падне нищо, дай малко аз да плутва. Аре, дай ми, дай ми нещо като хората, бе, човека. За какво ми го даваш това, бе? То не ми трябва въобще. Надяваме се за един маршал в пака, пак е добре. Но той вече не е толкова и обаче. Аз се надявам... Какво правим? Ти ли ще отварам? На Роналдиньо. Дай, аз ще си отварам. Махи се от тук. Тръгвай си. Абе, тей. Отивай си, не искам да те виждам повече. Ще отваряш от 300. Защо те така решиш? Нищо. Да, за си ги довърша тези работи. Та-ра-ра, ама отвори 1.40. Я тука ти ги прибирай там къде ги прибираш, че не знам за какво става въпрос. Ай, пък! Ще изкараме кредитната карта с малко, ще купим и... Промо пакове вече няма. Ще купим всичките, по-добре да няма. Те ни взеха... Ограбиха нивата и нищо не ни дадоха. Е, какво се радваш, бе? Какво се радваш, бе? Сега ще ги взема парите на тебе, ще ти ги удържат от закуските. Абе, то, пъс, пишни, шо на мене, бе? Аз какво случи напред? Аз се сече ти пак на Хари Кейн тука. Ето един пак имаш. Е, сега иконалата. А не, това е контракт. Ей, ще ви убива, ей! Дайте ми нещо, бе! Е, последен пак, дай ми го. Взеха ми парите. Аре, нещо поне хубаво. Аре, нищо! Само един Хари Кейн. Добре, да, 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 Дойте да ги скачаме. Ай, мога ходи на екскурзия. Ай, го пак! Тя да ги скачаме за теб. Да, това го от пак. Послед. Бата, ли Хари Кен? Това е нищо. Сега съм милор. Ти си милор, Мичо. Я те тупа, аз какво направя. Тя е... е гадна за всички. Послугай се, не искаш жена, сега не убиеш тук. Ще купим още FIFA Points. Сега вие ме карта дали ще пробва. Пестилен ще дам. Нищо, ще ги отваряме до утре. Писна ми, няма на всеки тук да му се пада Роналдиньо, Меси. Не знам какви, ето още пари давахме. Ай, ей, тази карта тук ще я занулим. След малко ще я занулим. Хайде. Настора, бе. Къде, бе? Аз вече не мога, бе. Дигам кръвно тук. Става ми лошо, бе, човек. Те ми взимат парите, тези хора. Нищо не ми дават. Нищо не ми дават. Това е някакъв премиум гол, защото повечето оттам идват неща. Нали знаеш? Нищо не ми дават тия орове. Това не са орове, това са свине. Пусти направо, това са свине. Премиум гол пака, колко е? Те ги дават, те е моли. Ми дай малко премиум гол паци, айде. Посей ми песни. Поне че си потварям още известно време. Сега тук не ги различавам, бордове, мордове. Тук не ги различаваш. Никога. Давай, не съжалявай, айде. Повече пари няма да дам, обаче, защото други ден трябва да ходим на ски, нова година идва, Коледа идва, аз нямам 2 лева в джоба. Всичко дава да играем. Искам да направя отбора, сега почва компилацията аз срещу вас. Искам да имам някакъв читав отбор, утре ще ме хванете там с Роналдиньо, с Меси, с не знам с Роналдо. И аз се чудя какво да правя. Ако ти ще дигнеш кръвно, ще го няма още пари, че издумкаме и те, евро тук имаш, имаш някакви пари тук и те ще ги издумкаш и това и няма да имаш пари после. Да, ме, нищо не се пада, да, си бъркаш до пет. Дай аз малко си от това. Нямаш никакъв късмет, нямаш този, как ти беше името? Алекс! Дай, дай си ми на мен. Чакай, чакай да прибирам нещата да ми купа. С кого ги прибираш? Няма така, няма нищо. Ако не ми покажеш да умреш. Чек, аз не знам какво стана. Ако не ми покажеш... Не знам къде ти топът не гърната се клякопча. Не, добре нищо. Ала, старко, дойте ме! Дайте да избереме, айде, моля ви се, падни се нещо. А, дюба. Бордова ли са? Най-накрая бордова. Вратар, като вие вратар, Икер Касиас, и преди 5 години ми го дай сега, що ми го даеш сега? Какво да го правя по Икер Касиас, кажи? Скарам от него, пестин, кой си? Аре, прибирай го там. Пестин няма повече. Поне беха бордове, дай аз ще си ги отварам. Ай, аз ще отворя по някакъв време от те. Брат, отвори ми една легенда, бе, отвори ми. Пиши!
Не мога. Никога не съм отварял. Аз съм първа. Връщи се на мен. Няма да гледаш. Вижко ли? Бернадески. Е, не е лош, какво? Борт ли беше? 8-2 борт ли? Не. Ай, ти си тук не запозна с тази игра. Откъде да знам аз? Ту отвориш, аз съм FIFA High Class Player, ама съм едната идиота. Искам да си сменя името вече. 100 години искам да си го сменя. Нищо. Обръщи се. Е. За нищо. Прибери ги те. О, Дафт Токет! Дафт Токет! О, добре! Ще го направим Дафт, а? Ще го направим. Ще ги отрепам. Та ще ги направим прах. Пастет ще ги правим. Това път ще толкова слаб, че е. Капиш, да, чупиме стола. И после нямам пари да си купим нов, защото ми взеха парите. Това е добър. Е, това е 9-1 пейс, брат. Това е добър. Аз не знах, че толкова беше. Пак се лигай сам. Боръчете ли сера? Ако не дойде, някой ще ги убием, брат. Чай, ще си помислиш, че ще ги бахим, брат. Така става, брат. Няма как да се плани, брат. Той беше мой момче в Мила. Дай да отваря маса. Обръщи се. Абе, къде се обръща? Няма се обръща. Не, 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 видях го вече. Някакви кавари. Не, че го ебам от до пето. Не гледай! Абе, не гледай! Вижте, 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 тия! Аз казвам, че е. Добре, сваляме шапката. На следващия сваляме шапката. Добре. Запад. Как ги прибираме? Запад. Не, го пак, дай! Така. Добре, ама, окей, да, правим поне кой со е. Ако събера пари, си купа Антон Гризман, брат. Събери гъмци. Значи. Раз, два, три, дай. Айде, не гледаме. И не чуваме. 100% нищо. Бордо, не знам, не мога. Гледам. Нищо. Нищо не е, 100%. Нищо не, аз си го отворя. 55, 100, оп. Не искам вече да ви дам пари. Върнете си ми парите, бе. Върнете си ми парите, бе. Върнете ми всичко пари, бе. Сега ще им пиша на тея, ей, сега ще ги съсипам, казвам ти, ще си искам парите. Ако не, сега ще си купам с те. Паси майката, тея ми взеха парите. И ще отварям са 150. Ай, моля ми си парите, срещу ми си парите. Рафиня, Пападополус. Един Дафт Токен, брат. Да отваряме ли от тея? Хари ге, отваряме ли от тия. 15 хиляди, кой ти Дафт Токен? Аз съм вече абсолютно отчаян. Аз съм много повече да така да се подпавиш. Нищо. И в това ми се па. Сега пръскам в очите с дезодорант. Това е гадно огурчил. Не, стига вече! Стига тук техниката, виж какво стара чедъри, мадъри. Тук става ужас, ужас става. Застарава го чедъри, падна. Ева по-насам. Абе, чакаме си, избира малко, бе. Да, отварам. Айде, без това нямаме вече и пари нямаме, и нищо нямаме. И... Да, отварям още. Не, не, е това, това е за крака. Виж как ме пръска с това, това ще ме убият в ефир. Това с което пръскаха нещо. Бордове, аре... Абе, дай ми онова за бърдата на пръста. Италия! Инсигни! Наполи! Инсигни! Той май струва пари! Не знам какво, дай го! Виж го бързо! Паси ги! Майко, това колко е гадно! Къде тебе, човек! Паси ги! Ама ми влезни в окото, бе! Паси букука! Дай ми има колко струва инсигни! Окото ми! Вече нямам. Много ми е горчил в устата, това какво е, бебата? Лоренцо и сине! Какво струва това, бебата? И това струва 15к! И аз за това ли работим, да дам тук 200 кита, да дам за пакета и ми се падне Хари Кей за 20 000, това за 15 000 трябва токен. И сега на плюс, това е на пръска. Не, молица. Последен пакет ли? Остана, то вече не мога ги прибирам в кубове. То вече никъде не мога ги прибирам. Ние се върнахме. Абе, то ти зазам точно. 8000 играчи. Кото ми, стата ми. Но според мен мога да съберем за Гризман. Те не са малко играчи. Абе, не мога да събереш, но ти си... Това ми е толкова горчиво, брат. А, аз мога да кажа, дай ти ми мога да правя, нищо не съм ти направил, Букук. Букук ли ми каза? Аз ще обидам пъти, ще. И свърших, да, дами и господа.
Това от мен, приятели, вече не мога повече пари. Смисъл, мога да имам някакви, ама няма какво да ям. Няма какво да ям. Няма какво да пием, че ми свършат парите и няма да имам пари за леп. А тогава какво правим? Това беше от нас, приятели. О! Ако епизода ви хареса, дайте лайк, абонирайте се, натиснете камбанката, щупете камбанката да ми гледате глупостите. Псувайте го в коментарите. Не ме псувайте, защото ще ми блокирам отсекъде. Обичайте ме. Него. И това е от нас. Аре, бейме си, играеме, не имаме пари. Не имаме нищо, реално.